Арията на Каварадоси. И какво ще ни изпълниш? Ами, реших да изпълня една оперна ария, понеже българите малко или много сме забравили операта и трябва малко повече да се ходи на операта, защото не знам дали знаете, обаче това е най-великото изкуство в крайна сметка. Коя ария? Елуче Еван Лестеле, арията на Каварадоси. Извиняй, може ли пак да повториш? Елуче Еван Лестеле, арията на Каварадоси. Арията на Каварадоси. Добре. Doleggiava la terra, strida l'uscio dell'orto, e un passo sfiorava l'arredo, entrava la fragrante. Fra le braccia dolci bacio languide carezze mentre io tremette dai veli svanì per sempre il sogno mio d'amore l'ora fuggita e muoio disperato muoio disperato e non ho amato mai tanto la vita quanto la vita. Искам да пожелая първо на тебе, на целият екип, на всички хора тук, най-важното на цяла България, на целия свят. След България, естествено, ние сме най-важни и най-готини. Много любов, много щастие, много здраве и много целувки, да има много деца след. Ивайло, заповядай на своето място. Мина праведник брат. Your